Чувство за вина. Много гадно чувство. Много. Толкова пъти съм го изпитвала на времето, че не знам, в един момент той контролираше живота ми и това наистина е възможно. Здравейте! Казвам се Мария Докозова и съм вашия личен консултант по себеразвитие. Човекът, който ще ви помогне да живеете по начина, по който на вас ви се иска тук и сега. Чувство за вина. Това го чувам много често от хората, които идват при мен. Изпитвам вина, не мога да се отърва, не мога да престана да се държа по този начин, защото иначе чувството ми за вина ще ми изяде. Това чувство за вина в повечето случаи, според мен, идва от нашите ограничаващи вярвания. Тоест, от начина, по който ние виждаме света, ние го виждаме този свят през призмата на нашите вярвания. Това, в което вярваме. Тоест, ако аз вярвам, че аз трябва да съм добро момиче, че добрият човек помага на всички други хора да са добре и чак тогава има право да е добре. Когато вярваш, че ако не си добър човек непрекъснато към другите, това означава, че си лош човек, тогава наистина потискаш себе си. Започваш да потискаш себе си, да не отстояваш своите граници, да позволяваш да ти се случват неща, които не трябва да ти се случват. Мълчиш само и само мир да има. И обаче трупаш гняв и обида, които в един момент експлодират. Защо не експлодират по-рано? Заради чувството ни за вина. Защото аз ако предявя своите претенции, ако отстоя своите граници, ако тропна по масата и кажа, и аз съм човек, имам право да бъда щастлива, отказвам да правя това и това, защото искам да правя нещо друго, тогава ще изпитам чувство за вина, че едва ли не наранявам всички около себе си и тези хора ще спрат да ме обичат, ще спрат да ме харесват, ще се откажат от мен, ще ме отпишат изобщо от семейството. Всички тези страхове и ограничаващи вярвания, в които вярваме, ни пречат да бъдем такива, каквито сме и да отстоим себе си по начина, по който искаме да го отстоим. А в крайна сметка, честно казано, никой не го иска от нас. Ние сме тези, които си поставяме тези граници, ние сме тези, които си поставяме тези ограничения и се водим от някакво фалшиво чувство за вина, което в стремежа ни да не нараним хората около себе си и те да не спрат да ни обичат, се нараняваме и спираме ние да се обичаме. Това не ни помага нито да сме щастливи, нито пък да ни обичат хората около нас. Защото колкото повече гняв и обида трупаме от премълчани лични граници, от негодование, толкова повече отблъскваме и хората около нас, защото ние самите излъчваме отрова. И защо? Защото ето аз днес му заявих колко много искам еди какво си и сега се чувствам гузна. Чувствам се виновна. Защо? За това, че си заявила какво искаш. Няма нищо лошо в това. Пречат ти вярванията ти и страховете ти. Колко от вас в дневници, в тефтери или където и да било, умеят да улавят тези ограничаващи вярвания и страховете си за себе си, да ги описват и да ги преработват. Колко от вас? Защото наистина ще бъде според вярата ви. И вярванията, т.е. негативните ви вярвания са тези, които ви пречат да живеете по начина, по който искате и да привличате това, което искате. А чувството за вина е онова мостче между тези вярвания и реалността, което ви спира, блокира и не ви дава правото да обичате себе си и да поемете отговорност за живота си.